част от Натура 2000, част от световното природно наследство на ЮНЕСКО, едно място за всички нас с вековни гори, с уникални пейзажи. Това, което обаче се получава е, че години наред, може би 12 или 13 години подред, някой иска да се разпорежда в Национален парк Пирин като бащиния. Това не трябва да го допускаме повече. ЦЕКО вън! ЦЕКО вън! Добре, хубаво казваме ЦЕКО вън, обаче как така се получава, че един човек може да бъде приятел с едно, с второ, с трето, с четвърто правителство? Може би трябва да се замислим какво не е както трябва в нашата държава, че да се получава така, че всички правителства да бъдат приятели с този човек и той да се разпорежда с Национален парк Пирин, така както си е решил. Трябва да помислим какво не е както трябва и ще ви кажа какво не е както трябва. В България има закони, които обаче не се спазват. Ние нямаше да сме тук, не трябваше да сме тук, ако законите в страната се спазваха както трябва. Другото нещо, в България няма граждански контрол върху това, което правят самите институции. Ние разбираме за нещата винаги в последния момент. Винаги трябва да гоним влака. Винаги трябва да излизаме на улицата, за да се противопоставим на някакви решения, които някой е направил противно на обществения интерес и без въобще да знаем за това до последния момент. Това трябва да се промени, нали? Някои хора казват покрай Пирин забравихте Черноморието. Не сме го забравили. Знаете, че още преди месец бяха внесени 6 точки, с които можеха да се решат проблемите с състоянието на Черноморието веднъж и завинаги. Тези точки бяха внесени в парламента, бяха внесени в Министерски съвет, не ни вопъл, ни стом. Трябва да знаете, че решение винаги има. Въпросът е обаче, че отстояването на тези решения, за да станат факт, е един много дълъг процес, толкова дълъг, че някой от нас може да се откажат. Но ние не трябва да се отказваме, нали? Този служебен кабинет може да взима всички решения както едно нормално правителство. И ние сме тук, за да покажем на всеки бъдещ кабинет, че не приемаме да се застроява Националния парк Пирин, не приемаме да се изсичат вековни гори и да се разваля прекрасната, невероятна природа на Национален парк Пирин, който е на всички вас и на всички нас. Благодаря ви още веднъж. Кой от вас изкача от Тодорка с панти да дигне ръка и да каже да? Кой от вас се пуска от другото връх с ски да дигне ръка и да каже да? Кой от вас изкачва Синарица да вдигне ръка и да каже да? Кой от вас се пуска без бок с ски на светлината на Челница да вдигне ръка и да каже да? Искат винаги да ни изтощят. Просто те протакат нещата максимално бързо. Добре, ние излизаме 7, 8, 9, 10 пъти за Пирин. След работно време, посред зима, посред нощ. Но истината е, че трябва да продължим да го правим. В следващите месеци най-вероятно няма да има парламент, ще има служебно правителство. Това ще бъде едно правителство, което зависи от президента. Както виждате, ние в момента сме между Министерски съвет и президентството. Трябва обаче да направим така, че следващото правителство, каквото и да е то, да не продължи тази процедура. Защото реално погледнато тази процедура на практика е незаконна. Тя нямаше как да се случи. Ако минем в простите факти, това решение на Висш експертен екологичен съвет, което може да позволи на Нона Караджова в момента или на следващия министър на околната среда, а след това на следващото правителство да го одобри. Това нещо нямаше как да стане по законен начин, защото това решение, тези промени в плана за управление на Националния парк Пирин, те нямат екологична оценка и оценка за съвместимост. Реално погледнато това решение може да падне във всеки един съд. Мафия! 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 Проблемът е, че докато има решение на съда, понеже това нещо практика е незаконно, ще мине време. През това време те ще влязат с булдозерите в Пирин, не само заради втората кабинка от Банско нагоре. Те
те ще влязат, защото искат да направят много повече неща. Те искат не просто лифтове, не просто нови писти, те искат не просто нови водохващане, за да може да има изкуствен сняг, понеже, както виждате, зимите стават все по-кратки. Те ще искат да влязат там, за да строят много повече от това, включително сгради. Разбирате и за какво става въпрос. Те осраха равнината, сега искат да осрат и планината. С извинение. Ще се кача на Венера и ще викна с буен глас: о, красив си, Пирин, Пирин, най-красив си на света. Продължавайте в този дух, бъдете здрави! И не бе, той за Пирин не мире. Той не скача и не бе, той за Пирин. Той не скача и не бе, той за Пирин не мире.